такъв труден момент, какъвто се набира нашия национален отбор, в който съм бил част, в който знам, че въпреки многото негативи, които има към него от хората, които са го обичали на времето, аз съм длъжен да дойда да опитам да помогна. Опитаме да променим, нали, с хората, с които ще работим, това, което се случва, и евентуално, нали, след нас, като някакво да се тръгнем, евентуално да оставим нещо, за да следващия човек да има върху какво да стъпи. Така че чувството е наистина не мога да кажа неизвестност, тъй като аз познавам голяма част от футболистите, които са в национална отбор, съм сигурен, или които са потенциални също за да дойдат в национална отбор, съм сигурен, че те имат по-големи възможности.